Върви си и какво виждам? Пожълтели листа, пожълтели цветя, двамата пияници, зелено нещо, охлюв, някакви трънчета, нещо такова, не знам. И ядовците как... Щупен клон. Позеленели цветя. Мале, забравих каната да нарема нищо. Утре ще дам. Малка калинка. Някаква мръсна кола, дето никой не я мил. Лампа. Ето я лампа. Някакви баби, някакъв дядо. Мръсоти. Цигари. Блокове. Една от кучета. Хора, не мога да видите една котка, но аз прекалено я виждам и сега ще се върнем. Ето. Хора, прилича на черната пантера. Хора, видях черната пантера. Ето е черната пантера. Някакви гащи. Хора, черна пантера. Ето е още една. Някаква букчия. Някакъв буркан. Не точно буркан, ама капачки за буркани. Хищника на котките. Още ни букуци. Ето го. Нашия господин. И да, хора, това беше от мен. И да, хора, чао!